Здравейте! Днес ще ви покажа как правя баница за готови кори. За тази цел пред мен е един пакет от 500 грама готови кори, 5 яйца, олио, масло, бак пулвер, овче кисело млеко, сирене, моцарела и топено сирене. Сега ще надробя сиренето, моцарелата, топеното сирене, за да подготвя пънката. Чупнах 5 яйца, прибавяме на пакетче бак пулвер, моцарелата, топеното сирене, сиренето и около 200 грама овче млеко, домашно овче млеко. След което разбъркваме да се получи еднородна смес. Добавяме и около 50-60 грама олио, и пънката е готова. Намазваме тавата с олио, след това мажеме кората и започваме да слагаме пънката. Така горе-долу е добре. И след това завиваме. И поставяме така. Ето как наредих корите. Сега ще направя заливката. Залих с разтопено масло корите. Ето как изглеждат те преди да ги сложа да се пекат в фурната. Печем на 200 градуса. Около 25 минути ще бъде готова. Ще я извадя. Защото в противен случай
Сега ще разрежа баницата, да видим какво е състоянието и от другата страна. Според мен е изпечен добре. Ето е готовата баница по-отблизо. Важно е да знаете, че най-добре се изпича, когато фурната не е загряла, както в повечето печива, което правиме. Така се пече равномерно. Сега ще я обърна от другата страна, да видите как е изпечена. Ето я.